Напълняла си. Не можеш да влезеш в любимите си денки. Време е за Слим революция. с Wellneo Slim Express. Крем-рекордьор в отслабването. Твоето решение за красиво тяло. С изпитано действие. Произведен в Италия. Wellneo Slim Express ти дава мигновен ефект. Само за 1 час смъкваш до 1,7 см от талията, бедрата и дупето. Мощната формула на Wellneo Slim Express редуцира подкожните масни депа. Видях ефекта от Wellneo Slim Express само след 1 час. Направо невероятно. Много е бързо, лесно и безболезнено, което е важно. Формулата на Wellneo Slim Express е базирана на изключително ефективни и изцяло натурални съставки. Кремът за отслабване Wellneo съдържа натриев хлорид с незабавен отслабващ ефект, векторизиран кофеин, който прониква право в сърцето на масните клетки и намалява размера им изключително бързо. Алпийското цвете гологлавче, което редуцира и елиминира упоритите мазнини от талията. Етеричното масло от мента тонизира кожата и придава свеж аромат. Ползвай Wellneo Slim Express 28 дни. Смъкваш до 10 см и предотвратяваш появата на нови масни клетки в тялото. С Wellneo Slim Express пестиш време и пари от скъпи терапии и процедури. Гръбни сигурното оръжие срещу мазнини. Кремът рекордьор в отслабването Wellneo Slim Express. Ефектът на липосукцията е в ръцете ти. Възползвай се от революционната формула. Получаваш и книжка с полезни съвети абсолютно безплатно. От нея научаваш здравословни рецепти за още по-добри резултати. Обади се и поръчи крем за отслабване Wellneo Slim Express още сега. Само за 69,90. Доказано ефективен. Една опаковка ти стига за цял месец. С Wellneo Slim Express се радваш на секси силует. Потърси го на Wellneo BG и в магазини Topshop. С Wellneo Slim Express ти кажи чао, чао, мазнини!